Здравейте! Виждам ли се добре? Искам да ви разкажа за тази сладурска кутийка. Тази сладурска кутийка с бели цветя и хубави жълти лимони отива при една рожденичка. Моята клиентка и е приятелка и ми каза, че е рождения ден с дрес-код лимони и бяло, което мен страшно много ме вдъхнови и затова измислих точно този вид аранжировка. Иначе първата идея беше и желание на клиентката ми беше букет, но мисля, че това е доста по-сполучлив вариант, както и да го погледнем. По-идейно е. Пък и не всеки ден правя букети и аранжировки с плодове, а толкова много обичам. Ако искате и вие и вашите рожденици да са така изненадани креативно, заповядайте при нас, Арт Ателие Ерчем, на центъра на Стара Загора сме, а отдолу може да видите и нашия телефон за връзка и доставка. Чао от мен!